болница. По-добър ден! На едно място с всичките възможни отделения. Такъв тип болница е много оперативна, много бързо се реагира. Имаш работеща реанимация, спешно отделение, онкология, ортопедия, травматолози, инвазивна кардиология, всичко. Каквото се случи един болен в курса на лечение, може веднага да се отговори. И е то адекватно. Но наистина такъв тип болници са бъдещето. Ако трябва да опиша работа си с този екип, това за мен е удоволствие, тъй като намирам тук приемствеността между поколенията. По-възрастните ми колеги и опитът, който са получили, ми го предават и аз пък успявам всичко, което е по-ново, да го приложа в практиката си. Изключително важно е тогава, когато в екип от специалисти разполагаме с физиотерапевт или рехабилитатор, от гледна точка на това пациент отново да има добър начин на живот, качествен и не на последно място да можем да подобрим функционалното състояние, да дадем повече сила, повече увереност, повече самостоятелност на тези пациенти. Кинезитерапията и като цяло физиотерапията има място във всяка една от стъпките по възстановяването и както и за здравия човек, всяка една болка се преодолява не с пасивност, а с активност. Тоест нашето тяло е създадено за да се движи и именно там е нашата сила. Пациентите избират да се лекуват при нас, защото получават бърз достъп до медицинския персонал, човешко отношение и гаранция за сигурност и точност на лечението, което им се предлага.